Вестник Щурец, брой 37 от 1933 година. На втора страница четем за пътищата в България. От името на Българското инженерско архитектско дружество щяло да бъде четен реферат на тема „Състоянието на пътищата у нас“. Не знаем на какво мнение е уважаемия референчик по въпроса с пътищата, но ако питате нас, ние сме на следното мнение. Пътищата в България са два вида – прави и криви. По правия път вървят наивниците, а хитриците предпочитат кривия път. Въпреки че правият път е по-къс от кривия, от справката, която направихме между политическите мъже, до целта по-скоро достига онзи, който върви по втория път. Има още чисти и кални пътища. Чистите пътища са в градовете, калните в селата. Поради тази причина все още не може да се познае столицата ли е село или всички села са столици. Всички пътища водят към онзи свят. Но най-бързо към означеното място се отива чрез пътищата, по които циркулират автомобили, карани от софийски шофьори. От пътищата живеят кантонерите, трошачите на чакъл и инженерите. На пътя живеят каруцарите и шофьорите. А без път живеят българските партии, крила, групи и племена. Веднага след това следва следната шега. Любовта и художественото произведение си приличат по това, че по-хубави изглеждат, като ги гледаш от разстояние. На същата страница откриваме и следната шега със заглавие „Размишления“. Колкото повече жито се роди, толкова с по-малка става цената му. Колкото повече пъти кажеш на една жена, че я обичаш, толкова с по-малка цена дава тя на това, което й казваш.